контузвам се, а ти знаеш за Глезена особено, трябва да е супер обездвижен, за да се възстановява. Сега тази седмица, преди този матч, ще започна да бягам всеки ден. 8 месеца ме боли кръка. Накрая ме заведоха при един доктор в ЛОПО Пловдив. Би ми една инжекция в Глезена, точно след 3-4 дни се оправих. За да станеш истински играч, коства много човек. Няма как да няма носталгия, като единственото нещо, което си искал да правиш е да играеш футбол и си правил много само единствено това нещо. Много трудно беше този период. И видиш как тази мечта се отдалечава и си в една празнота и си кажеш, и сега накъде? Здравейте отново, семейство, в новия ни епизод, не знам кой подред е. И аз не знам между може би както и да е. 1100. Да, аз съм Добри от GoldenBet и с мен е Ян Гърков. Ян Гърков, да. Както знаете, ние се развиваме в спортните залози. Професионално аз се развивам над 5 години, от над 3 години само с това се развивам и се изхранвам почти, така да кажем. Ян вече колко? Една година и откакто се познаваме с теб вече. Година и малко, може би. Може година и малко. Но, кое е общото между нас? Сега ще кажем, че и двамата сме спортисти и футболисти. И двамата сме стари футболистчета. Нереализирани, разбира се. Нереализирани. Но в мечтите ни ставахме. Ставахме, да. Така че днес си поговориме за нашето минало, за спорта като цяло, предимно това футбола ще засегнем. И трябва ли, ще отговорим на един въпрос, трябва ли да разбирате от спорт, някакви спортни събития, за да се занимавате с спортни залози? Да. И другата причина, поради която искаме да направим такъв подкаст хора, е тъй като аз някакси в очите на хората все едно изведнъж съм започнал да се занимавам с спортни залагания. То си има предистория винаги. То винаги има предистория. Пък и това не е най-важното. Когато имате екип, сега да обясниме, не е нужно вие да разбирате на 100% от даденото нещо. Да. Ян разбира от едно, аз разбирам от друго, момчетата разбират от трето, другото момче разбира от четвърто. Да. Така е всичко, което правим. Абсолютно. Ако всеки разбира от едно и също нещо, в крайна сметка това не е екип. Ще има празнина в някои от самите, как да се изкажа, в процеси. от самите звена, които са в самия бизнес. Да, абсолютно. Да. Просто всеки ще изпълнява една и съща роля. И когато има проблем в хикс място и никой не разбира от това хикс място, няма как да решим проблема. Да, няма как да намерим решение на проблема. Да, аз съм играл футбол, може би 10 години, ти предполагам. Аз тренирам футбол, това ми беше, може би, първия спорт, даже не може би, бил съм брейкаджия между другото, но не Киро брейка, разбира се, в детската се мятах там нещо. Да, и това ми беше първия спорт, който всички около мен тренираха футбол. Тогава бяха много модерни Роналдо феномена, Роналдиньо, Рубиньо, всички тези в 2000-та година, 2002 година. Това са годините на истинския футбол за мене и бяха уникални играчи. 2002 още помня световното. Бразилия, спомняш си, Роналдо, Рубиньо, Франция ги изтряска, да е там. Изядоха малко такова, да, както и да е. Това си е вродено в мен, защото аз съм от малък град, ти си от малък град и може би не само ние сме си футболна държава. Сега може да не ни бива в момента, защото си има други причини за това нещо, но пък са излезали много добри футболисти, качествени. Христо Стоичков, златната топка, най-добрият играч в света да вземеш ти и той е българин. Да. Това не е малко, нали? Така че, може би 8 години съм тренирал футбол, като наистина не казвам нищо, сега, защото съм аз, нали? Но имах качества, човек. В смисъл, винаги съм бил капитан на моите набори, поне нали, до една степен. И то в Благоевград. Да. Нашата школа е много добра, Пирин Благоевград. Бил съм капитан на моите набори, когато бяхме подрастващи. Там се водихме не юноши, младши ми преди това, някакви деца, нещо и така нататък. И винаги съм бил такъв максималист и спомняш ли си, не знам при теб, ама сигурно при теб било така, в училище най-добрите избираха отборите. Да. Като на настъпванка. Да. Не знам при теб дали е било така, при нас беше така. И винаги най-добрите се настъпваха и всеки искаше да е при най-добрия. И аз бях винаги един от тези играчи. Така че съм минал през много неща във футбола и може би после имаше една така носталгия като спрях футбола, защото не знам дали си представил ти да като играеш FIFA и как си представяш как един ден ти ще ти има в FIFA. После дойдоха малко по-модерните FIFA, където
си правиш играч, твой играч с името ти. Да. Минал съм го, Да. Малко като, сега си го представям като те очила в бъдещето, където гледат в момента. Малко във филма си, ама... Аз преди точно е така, правих си играч, нали, все едно съм аз. Да. Пускам си играча, да кажем, в някаква много долна лига, в някакво първенство и с този играч направо превъртам играта. Да. Там трансфери в Реал Мадрид, някакви такива. Да, и така си изкарах така много приятно време. После имах един момент, в който бях в Португалия, играх футбол. Моите родители живееха там. Спортинг Лисабон. Да, имах опции да ходя там. Изкарах няколко месеца. Аз имах една контузия, която получих тук, едно разтягане много гадно на задното бедро. И после разкъсване, което за съжаление аз бях от такова семейство, което здравната култура не се следеше. Предполагам ме разбираш за какво говоря. И при мен се казваше следното. Давай въпреки болката. Да. Което в този момент е било неправилно. Да. Защото в този момент е трябва да се каже отиваме на лекар. И почивам. И почиваш, възстановяваш се, за да може да починеш 1-2 месеца, да се направи цялото лечение, да се върнеш по-силен. Даваш ли въпреки болката в този етап и ти си и над дете, притъпяваш болката, знаеш като се дигна адреналина, като загрее мускула, забравяш, притъпяваш болката, но после като изтине мускула, болките бяха жестоки. И тази контузия ме спря, защото не я хванах на време. Точно, защото бях слушах хората около мен, които за съжаление нямат здравна култура. И това до един момент ме накара да спра, защото аз не можех да разгърна 100% от потенциала си. То няма как, човек. Първо сега се връщам назад и виждам как че съм се хранил супер безобразно. Аз даже не съм си хранил, човек. Имаше аз не знам как. Точно аз просто филе с хляб. Точно. И преди всеки матч си взимах по 3 вафли Троя. Ти поне си имал пари за вафли Троя, аз нямах и пари за вафли Троя. Повярвай ми, не съм имал пари. Аз знаеш какви вафли си взимах, братле? Те взимаш едни като вафли Ная, отворени с една бяла хартийка от баничка се едно и ти ги продаваха по 8-10 стотинки. Такива вафли си взимах. Бяха супер яки. Да, реално много такива моменти аз съм имал. Сега докато говориш за твоята контузия, същото при мен с Глезена. Да. Аз също бях капитан на моят отбор, в Пазарджик съм играл, Хебър Пазарджик. Капитан на отбора съм, една седмица преди мача с Локо София, републиканско първенство, един пич от моят отбор ми контузва Глезена. Между другото много ми напомня на теб, чисто визуално. Голям букук, значи. Голям. Още го псувам. И контузвам се, а ти знаеш за Глезена особено, трябва да е супер обездвижен, за да се възстановява. Да. Аз обаче какво ми е в главата? Сега тази седмица, преди този матч, ще започна да бягам всеки ден. Аз едва стъпам на Глезена. Той ми е такъв, сине, и аз всеки ден бягане, точно е това, което ти каза, нали, млад си, търпиш на болка. Няма си правилните родители от теб, как ти го обясня. В смисъл, нямаш хора, които до теб имат здравна култура, разбират същината на това да си родител. Защото, примерно ти ако имаш дете и в тази позиция, какво ще направиш първо? Естествено, че ще го заведа директно. Доктор ще направи всичко възможно. При теб не са действали така? При мен тази контузия се оправи след 6, 7, 8 месеца. Могла да се оправи за един месец, предполагам. 8 месеца ме боли кръка. Отивам, вече най-накрая ме заведоха при един доктор в Локо Пловдив. Би ми една инжекция в това в Глезена, точно след 3-4 дни се оправих. Виж какво си спестил. Аз смисъл, могло да стане за 2 секунди. Можело и да си играе на републиканското, обаче... Това е, за това ти говоря, че точно това нещо, като идваш, освен ако не си някакъв изключителен талант, както е Митко Бербатов, защото той е от моя град, от моят Будуров, това са футболисти, които мисля, че имаш още няколко има, които не мога да се сетя как пак известни. От Пирин тръгнаха. Наистина те са момчета, които са успяли, са стигнали до някакво положение в футбола и са постигнали някакви неща. Но все пак бащата на Бербатов, той е бивш футболист на Пирин и е такъв голмайстор, доколкото знам, бивш. Да. Това не е малко, човек. Моя баща е строител, майка ми беше чистачка
И реално на мен кой да ми даде съвет за футбола? Не. От тази гледна точка за съвети, които са му дали, да, но говоря за възможности, не съмнявам се да са имали много, защото майка му медицинско лице, баща му е бил. Така е, да. Нали, знам и познавам и брат му, че много различна бира от Митко. Много е важно семейството, човек. За да мога да успееш в нещо, говорят ти спорт. Защото спорта, на знаеш, високо ниво. Спорт на високо ниво се постига още в ранните години. Да. Няма какво да се лъжим. И за да успееш в спорта е много важно семейството. Много, човек. Насоките, грижата, мотивацията, подкрепата, трудните моменти, когато си в пубертета, фащайки си първото гадже, да не пропускаш тренировки заради някакво, да не казвам, нали, всякакво. И така нататък. Това са важни моменти и много добри играчи са се пропилявали точно заради тези етапи. Да. Така че... Ти какъв играеш? Аз играех крило. Първо играех в центъра на терена, в ранните ми години, когато бях капитан. След това, тъй като бях по-бързичък, заради завидния ми ръст, крило, дясно крило и после нападател, зад нападател в центъра. Винаги съм се въртял около тази позиция. Добре, аз играех в центъра главно или да кажем примерно ляв или десен халф, защото просто много обичах да се включвам по крилото, давам я на крилото, такъв вина зад него, той ме извежда. Да. Аз си бях и много бърз, нали? И в същото време така виждах доста играта и поради тази причина винаги вътре са ме пускали. Да, и после разбираш, гледайки статистиката, нали, защото ние сме в Golden Bet и гледаме статистиките винаги и от 100 момчета 101 не стават футболисти. Нали? При теб така ли се случило? Реално в моят отбор някакси цялата школа на Хебър бяха всичките, по-голямата част, много перспективни човек. Наистина, така, мислех, че повечето хора ще станат футболисти. Да. Обаче всичките, повечето, нали, са били горе-долу на моето дередже, от към семейство, подкрепа, всякакви такива неща. В крайна сметка много малко хора станаха футболисти и то станаха футболисти хора, които бащите им или някой от семейството е футболист. Да. Примерно имаше едно момче, Цветан Петров. Той сега играеше в Лудогорец, в Ботев играеше, централен нападател. Реално той имаше качества, но толкова, в смисъл, има 2-3 хубави мача, след това има примерно 5-6 тъпи мача. Да. Но все пак успя да стане футболист, защото Войчо му беше Георги Петков на Левски вратаря. Имало е контакти, имало е посока. Важни са и тези неща, между да станеш футболист. Около мен, между другото, в интерес на истината, много хора станаха футболисти. Близнаците Боби и Ради, нали, въпреки че те са 9-5, те са по-големи малко, в по-големия набор бяха. Искаха ги навсякъде момчетата. Мики Орачев стана, Кирил Десподов, той обаче беше в Пирин 2-1 момчето, но пак, нали, си от нашата си школа на Пирин и пак рано го взеха в Литекс. И други момчета станаха футболисти и още едно момченце имаше проблем с ръчичката, такава му беше недоразвита, много техничен, брутален играч и гледах, че постоянно, Дани мисля, че се казваше, че играеше в Миньор Перник в мъжете. В смисъл, много станаха. За мое изумление много станаха на ниво, в което да се изхранват от това нещо, което е супер пак. Да. В Фолко София имаме момчета, които са от моят набор. Близнаците бяха в Левски, в Италия, наляво, надясно. Имахме качество. Станаха някои от момчета. Така че бяха много добри човек. В смисъл, при нас беше брутална конкуренция. Благоевград, човек, си е наистина много добра школа. Много добра школа. Биехме ги наред. Аз даже така си мислех преди колко ще е яко, примерно, да играя в Благоевград, така да отида, нали, в школата. Мен са ме искали от няколко отбора, от Локо Пловдив са ме искали, от Берое, когато все още тогава, сега не знам колко им е добра школата, тогава им беше добра добра, школата. Да, и при нас беше още тогава някакси изгряваща, но беше добра. Но от много хора много малко става, защото за да станеш истински играч коства много човек. Много го подценяват, мислят си, аз ще стана много добър, имам някакъв талант, вдигат си егото, самочувствието прекалено много. И нещата не работят така. Трябва да си много дисциплина и да се жертваш много, наистина. В смисъл, като казвам жертваш много, излизания такива неща, забравяш.
и тренираш много повече от другите. Ти излизал ли си така, примерно на дискотека някъде преди матч? Къде? За това в джоба, къде си излиза. Но забелязвах, че момчетата го правят, които бяха в нашия отбор и тогава беше някакси им чуш, че на 15-16, ако станеш някои неща, безумно малумни неща стават модерни. Да излизаш, да си с това, с това, някакви такива, които те дърпат назад. Ти сега трябва да тренираш много, да изграждаш, да се водиш по запад. Да. Защото ако отидеш в някоя школа на запад, няма да издържиш 2 дни. Няма човек. Там тренират, там са машини. Там са locked in, буквално. Там е 10 часа, като ти кажат, изключваш телефона и 6 часа ставаш, тренираш, отиваш, тичаш. Аз нямах телефон тогава. Тогава нямах телефон. Но сега всеки втори има. Ако искате да ставате футболисти, накратко да кажем, трябва да сте отдадени на макс. На макс и имате ли контузии, лекувайте ги, без его, отивайте вече, не е като преди 10 години, аз 10 години завърших, преди 20 години, когато ние сме тренирали. В момента има доктори в самите отбори, които са безплатни. Отиваш, виждате, преглеждате, тренираш, лекуваш се, тренираш на макс, възстановяваш се, спиш, тренираш, учиш, даците. Да, това е. Както и всяко едно нещо. До 19-20, ако си станал, супер. Ако не си, по-добре да мислиш за някакви вземи си уроците, вземи си и го пренеси тази злоба, тази дисциплина в нещо друго. Да, то реално това, което и с мен се случи, нали, като прекъснах футбола, точно това, което ти каза, тази носталгия. Няма как да няма носталгия, като единственото нещо, което си искал да правиш, е да играеш футбол и си правил само единствено това нещо. Много трудно беше този период, направо ужас. И видиш как тази мечта се отдалечава и си в една празнота и си кажеш, и сега на къде? Сега какво да прави? Знаеш колко е трудно да намериш новото нещо? Много е. Новото себе си. И си кажеш, чакай, когато живях с това толкова много време, през съзнателния ми период, както израствах, толкова много неща минах, представях си живота, как ще изглежда изведнъж. Всичките ми най-хубави спомени са там, да. И после е трудно да се також, но моят съвет към хора, които го правят в момента, ако гледат, е, че трябва максимално бързо да се вземат в ръце, да си вземат 2-3 дни почивка психически, да си отговорят на някакви въпроси, да си разпишат някакъв план, къде виждат себе след 5 години и максимално бързо на краката. Да. Просто трябва да замениш едната страст, която имаш веднага с друга. Веднага с друга, защото иначе нямаш полза да ходиш да пиеш, да пушиш, да друсаш някакви такива неща, които да ти претъпяват болката вътре. Правил съм точно това направих буквално като завърших. Аз никога не съм бил фен на тези неща, не знам, не съм такъв човек, но това е нещо, което могат да си вземат хората. Така че да, бяхме добри, но бяхме добри. Нали, да подчертаем, бяхме. Така че, но пък ето, случат се различни неща в живота. Съжаляваш ли? Не. Със сигурност не съжалявам, защото пък ако бях продължил само с футбола, щях да съм някакси много неинформиран, не толкова начетен за света, като цяло за нещата, които се случват. Да. Сигурно щях да взимам някаква супер добра заплата, до някакво време и след това целият градеж... Колко добър и къде стигнеш, да. Точно. Ама докъде щях да стигна? Едва ли щях да стана като се сещам какви изроди имаше направо, те, близнаците, те направо летяха по терена, човек. Как ги правиха те неща, направо красота да ги гледаш. Да. И той е до теб този човек. Стигнаха ли до Реал Мадрид? Стигнаха ли до топ отборите Ман Сити? Не бе, човек. Не, да, играят мъжки футбол, издържат се от това нещо, ама не е нещо, кой знае какво. Да. Не е кой знае какво. А бяха уникални играчи. И след това е развитие, което ние сме имали, да кажем, в следващите 10 години. След това е трябвало да го направим това развитие. Чисто ментално, осъзнаване на света, осъзнаване на духовността ти, ако щеш. Всички тия неща, нали, през които ние сме преминали. В последствие. Не, ще загубиш време. Ама нищо да са, хората трябва да пробват да се учат от грешките и така нататък. Трябва ли да разбират от спортни залози? От някакви спортове, примерно, защото при нас са предимно футбол. Да. Нали, имаме баскетбол, тенис на корт, понякога бадминтон, даже сме на такива залози. Нали, рядко, но един път в годината. И трябва ли? И трябва да разбирате. Според мен не. Според мен не, защото затова сме ние. Ние разбираме. Реално, да. Вие се доверявате, дори да нямат опит, получават всички указания по пътя, екипът не се свързва с вас постоянно 24 часа и не трябва да разбирате. Ако имате интерес, може да се учите, но как да кажа, ние го правим това нещо с цел да
изкарваме пари. В смисъл спортните залози конкретно. Да. Ние си издържаме с това нещо много време. Аз вече от не знам колко години. И аз ги разбирам нещата. Дали ме допринесъл футбола за това нещо? Може би те е насочил към това до някъде? Може би даже не ме е насочил. Средата ме насочи. Просто хората около мен правиха тези неща. Ми беше интересно. И аз си казах, оставам нещо, което работи, за да се впусна в нещо ново. Риск. Така че не е нужно да разбирате от нещата. Не, то това са едно, примерно да кажем, аз имам финансов консултант, именно поради тази причина, защото не трябва да разбирам от застраховки, от това как да си... Има си хора за всичко. Да, от това как да си реинвестирам, нали, апартамента, някакви такива, нали, неща, които, да кажем, ти спестяват дохода, защо да го правя, като има човек, който го разбира, отивам при него, обяснява ми как седат нещата, правим някакъв план за действие и ги почваме. Точно така. Сам на този човек му е трябвало 5-6 години, за да го стигне това ниво, да мога ми предложи тази невероятна услуга, която ми предлага. В случая защо го правя сам? Така е, прав си. Другото, което е много интересно, е дали хората могат да се научат, да започнат да разбират от това нещо и да се изхранват от това нещо, без да имат помощ от никой. Тоест, без да имат нас. Тоест, ти не разбираш нищо и искаш сега в момента да започнеш да се учиш на спортни залози и да се изхранваш от това нещо. Същото е. Това също трябва да се обясни, да, защото няма как да стане. В смисъл, ние работиме с системи. Ние имаме софтуер, прогнозираме, анализираме. И това нещо е много опит, много грешки, ни е струва много скъпо. Ние сме губили много големи суми, за да стигнем до някакво решение. Да. Така че, ако нямате капитал, пак не става. Няма как. То е също като се искаш да влезеш в някаква нова сфера и да започнеш да се изхранваш от нея. Давам ти пример, искаш да станеш софтуерен инженер. Да. Нямам пари, искам да се изхранвам от това нещо. Как ще стане? Трябва да инвестираш. Обучение. Ако не инвестираш в ментор, който изкарва тези пари от това нещо и да ти направи пряк път и да те насочи и ти да вкараш енергията там, няма как да стане. Много трудно. В смисъл, ако е... няма шанс. Защото ти ще вкараш много енергия, но ще е в грешната посока. Примерно да кажем на мен, докато започна да изкарвам първите си пари от първият ми бизнес, защото около мен нямало бизнес хора, абсолютно никакви, на мен ми отне 4 години. 4. Но това е, защото много съм искал, нали, да се развивам. Нямал съм все едно бекъп план, защото ако не стане... Нямаш избор. Да, ако не стане с това, знам, че ще работя цял живот в офис, нали. Примерно, аз не искам това. И просто когато нямаш избор, да, може и да стане, но това много малко хора могат да го направят, наистина. Много малко хора. И то реално аз започнах да изкарвам пари, след като започнах да се срещам с хора, които изкарват пари. Разбира се, това е... То така работи света, човек. Да. В крайна сметка до това се стигна, нали, за тия 4 години. Ако искаш да прогресираш, трябва да си около хора, които правят повече от теб. Няма как. Няма как да. Иначе не става. Защото просто средата ти те видоизменя, буквално. Твоята среда те видоизменя и те прави като тях. Или ще видоизмени и ще укриви. Да, ще укриви. Защото повечето се заобикарат с идиоти, които нямат средства, нямат нищо, а иначе много разбират от всичко. Така че да, ментора, разбрахте, че няма как да си изкарват пари с ваши знания. Да, може да стигате до някакво решение с спортните залози, да ви се получават понякога нещата, но в по-големите случаи ще е на късмет. И ще е нещо като хоби. Ние пак работим, то са навързи нещата. Ние имаме IT-та, те софтуери не се правят сами, ние не ги измисляме. Нещата са навързани, пак имаме екип, който прави нещата. За да стигнете до тази информация, която ние имаме, а пък и инвестициите, които са направени, чисто от теб. Няма как, то трябва да е голяма сума. Може в някои други видеа по-нататък да кажем за инвестициите, които ще им стане лошо. Да, ще им стане лошо. Да. Но това е пътя, няма как. Така че да си намерят ментор. Да. Най-важното нещо. Ментор, и тук ментор не говорим някой, който застанал пред камерата, примерно от... и ви говори някакви глупости. Имам предвид човек, който си изкарва парите от даденото нещо. Да, защото има много хора, нали, които, да кажем, говорят за хранене, тренировки. Да, между другото станаха много такива. Аз се радвам, че вече че излезнах от тази сфера и не ми ги показва Инстаграма и, нали, знаеш, като не търсиш нещо и то спира да ти ги показва. Иначе брутално много човек. Много хора. И то повечето... Не знам. Изключително много хора. Реално аз, ако не видя резултати на този човек, много трудно да му дам много пари. В смисъл, ти ако си човек, който
те първа започва, най-нормалното нещо е да го правиш за без пари за други хора. Да. За да натрупаш портфолио, както е всяко друго нещо. Да. Нали? Като си фотограф, трупаш портфолио и вече това портфолио го изпращаш на бизнеси и им казваш, ето какво мога да направя за вас. В случая аз ако дойда при теб и ти още нямаш нито един променен клиент, как да ти повярвам? Да. Какво портфолио ще ми дадеш? Няма как. Затова си трябва време и търпение. Времето е много инвестиция в знания, човек. Това е основата. То там се започва. Всичко, да. Знания и умения. Знания и умения, ако си на 18, 19, 20, следващите 5 години поне трябва да инвестираш в това и да не очакваш някакви вау резултати. Това е проблема, че при повечето хора някакси все нямаме време, все не ни остава време за да учим. Някакси, сега ще свърша работата си по-добре, нали, която имам. По-добре, нали, малко да си изям времето от това, от ученето и да го вкарам в някаква тъпа работа. Да, това е грешка. Това е грешка, която даже ние план е направихме едно грешка. видео с Роби вчера. Не знам, може да излезе, може, не знам, ще видим. Или ще оставим линк долу да го изгледат. Точно за това нещо. Работиш по-малко, учиш повече. Да. Няма да забогатееш. Няма кой да ти дава някъде да изкараш. В смисъл, тук говорим за нормални пари. Нали? Ако искаш да изкараш 10 000 лева на месец, за да живееш прилично, няма да живееш лукс, прилично да живееш, няма кой да ти ги дава от заплата. Тоест на теб си трябват умения. Така че учиш, работиш по-малко, за да си плащаш нуждите. Храна, легло, покрив над главата и така нататък. Това трябва да ти е. И учиш тази сума да расте, но от знанията ти, не от физическото ти време. Защото физическото време е ограничено. Да, и защото ти сам знаеш, понякога има неща в бизнеса, които са... Те трябва да се свършат, обаче са неща, които примерно не са належащи да бъдат свършени. И когато имаш такива не належащи задачи, тогава е според мен времето да си отделиш да учиш. И другата грешка, която правят много предприемачи, хора, които започват да изкарват пари, започнат да изкарват 1000-2000 лева повече, обаче харчовете им растат пропорционално. Lifestyle inflation се казва. Lifestyle inflation. Да, се казва това нещо, което де-факто ти изкарваш достатъчно, но в крайна сметка си на нула. И ти стигаш до момент, в който си кажеш, чакай малко, аз изкарвах достатъчно и нямам нищо. Тогава не ми стигаха, сега пак не ми стигат. Така че трябва да са търпеливи хората и всичко с времето, човек. Всичко с времето, да. Това е което научих до този крехък живот. Имам въпрос сега към теб. Ако в момента с това мислене се върнеш на първия ден от твоята, когато си започнал да тренираш футбол, сега ще станеш ли футболист? Би ли станал футболист, чисто от гледна точка на това, дали би взел по-правилни решения и по някакъв начин би намерил път към мечтата ти? Дали бих станал? Не знам, не мога да кажа, защото знам колко е трудно. Да. Само когато си на терена, знаеш колко е трудно. Да. И тогава виждаш колко е голям терена. Иначе не, иначе ти мале отгоре. Да. От скамейката. Тогава от скамейката, брат, всичко е толкова просто. Да. Но само тогава знаеш колко е сложен футбол и разбираш. Но бих променил няколко неща. Бих бил по-голям непокист, по-уверен в себе си. Да. И и не бих се отказал. И аз не бих се отказал. Това са трите неща, които бих променил. Дали бих станал? Божа работа. Не знам, не мога да кажа такова нещо, защото е много трудно. Това е изключително труден спорт. Това е, някои ми казват, бойните спортове са много трудни. Там отиваш, адреналинът се вдига и се сбиваш, имаш умение и се сбиваш. Не казвам, че е лесно, но футболът човек четеш играта, адреналин, издръжлив, много е сложно. Само който е бил, знае. Сега не мога да... Ето сега караш ме да направя сравнение, нали, бокс и футбол. Но бокса, братле, много е трудно. Трудно е, там се искат топки. Там се искат 90% топки, докато във футбола се иска и малко тук. И в мозъка, братле. В мозъка. В бокса също се иска много мозък. Така е. Факт. Футбола някакси, ето примерно, нали, няма да забравя първия път, когато започнах да тренирам с мъжете, тогава те бяха в В-група. В-група бяха трети или втори или нещо е такова. Отидох да тренирам, човек направо ми се видя извънземно нивото, някакви хора, които са играли в Гърция, там Кипър, Италия, не е лесно. Върнали са някакви ветерани. Има си единоборства, има си здрави мъже. Смисъл... Самия натиск, който трябва да издържиш, имам предвид, те почват да те ебат и не трябва въобще по никакъв начин да им покажеш, че ти пука,
нали, следващото единоборство влизаш им като новобранец и те са такива, нали, държат се по-скапано с теб. И ти пак не трябва да ти пука, пак трябва да покажеш характер, нерви. Така че, това е нещата, които бих променил аз, ако трябва да съм честен. Имах моменти, в които се притеснявах, моменти, в които не бях уверен, моменти, в които се задах въпроса, аз достатъчно добър ли съм, такива неща. Това са неща, които бих коригирал. И може би бих се наслаждавал повече, отколкото да се притеснявам, защото имах много притеснителни моменти. Преди мачове, по време на тренировка, когато имаха някакви такива, ние бяхме няколко пирина, когато ни обединяваха, притеснявах се дали си запаза място, въпреки че имах много качества. Може би това ме дърпаше назад и ми пречеше да се наслаждавам на процеса. Когато си дете, трябва да се наслаждаваш. Да. Вече после ще му мислиш, толкова си стане, ще стане човек. По принцип е така. Вложиш ли всичко от себе си, наслаждаваш ли се на процеса и си постоянен, реално другите неща, вече, които не мога да контролираш. Абсолютно не. Ще успешен в живота. Защото това ще научи на много и в следващото нещо, ако не е в футбол, в следващото нещо ще си много успешен и дисциплиниран. Да, абсолютно. Ще имаш много опит. Аз предлагам... Затваряме го този подкаст, защото ще ви научим на много неща. Как взех се плаша. Да, може да влезнете в някои от нашите групи, ако искате. Ще оставим долу в линк. Да, винаги ще намерите линкове отдолу. Да. Ще ви очакваме в нашето семейство и така, нещо друго. Да, влезнете в абонаментите, хора, там има, поставили сме групата, която е обща, написвайки старт. Реално това означава, че вие искате по някакъв начин да се включите в някои от абонаментите. Там ние не предлагаме безплатни прогнози, поне на този етап. Безплатни периоди, прогнози няма при нас. Няма. Така че просто ако напишете старт, това за нас лично означава, че вие сте човек, който е сериозен и вече е взел някакво решение, поне да инвестира. Да. Хората просто, които искат да напишат старт, нали, за да получат нещо безплатно отгоре. Да, няма такова нещо. При нас няма. Съжаляваме, нали? Да. Просто казваме ви го от сега. Да. Това беше от този подкаст. Чао! Чао!